Аз съм... Здравейте, приятели! Ние сме... Аз съм... Кой съм аз, кой си ти? Ебил майка. Къде съм аз, къде е той? Аз съм Марио, той е Луиджи, а той е Крипър с... той е Фики Крипъра. Фики Крипъра! Ей, Фики, що не тренираш крака? Цепената батка. Крака, що не тренираш? Защото няма време, човека. Как го каза? Що наистина Фики бил тая? Не, майтап справим. Той кът си. И днеска сте в епизод 326, време е да... Време е да си вземем наградата от квеста. Да, време е да вземем наградите и да започнем да готвим манджа. Манджа. Къде ти е шапката, човек? А. Ти с тази корона ли ще готвиш? Дай. Аз кой ще готвя? Ще си буча такова плодове на коранта. Чакай, Ай, дай ти турбите. аз си сложа някаква шапка така. Мен не ми дай турба, човек. Ще виж няма ти даде. Бъзкам се, няма да е. Тук си оставите и бриковете и тези неща. Дето ги дай. Аз нямам нищо. Че изглеждат ценни. Аха, дай ти брикове. Е тук в долния чест, долния. Изглеждат ценни. Аре, бе, стига, бе, пак ли ще ми даде кирка, бе? Но той ти изглежда Дай, ценен. а той хубава ми е, дай. И така, Виж бе, той ти изглежда ценен, ама не си. Това ми е гепи. червена Тя херинга. чичета. Та херинга, какво да я правя? Може да я вземам? Не знам. Мога да направя някакви рибы. Що се направи, че не чуя? Кое бе? Казах ти, че и ти изглеждаш ценен, ама не си. Бъзикам се. Така, какво ще правим сега? Ай си алба по Някакво месо взех. Ти моля го ям. Месо ли? Чакай, ще го сготвим на печката, ще го живнем, ще го сготвим. Айде. Нахранен съм за 3 минути, ти е супер яко. Как се прави това? Аз съм малко набужен. Бужих малко. Малко не. Зарева. Нормално. И що учим малките деца трябва да пишат, бе. Сауспен. Какъв то стигано е. И чай видим кой квест може да минем. 53% имаме напредък, ми господа. Дай да минем то с първия квест, готвенето. Чай направим миксер, айде. Жуисър. Жуисър. Ей там джуисер, мисер, направи канна, лъжица, вилица, нож. Чини също, защото как ще ядем? Трима човека от едно ли ще ядем, като прасета? Ядем, маста ще е крафтинг тейбъл. Не е ситото, е така. То това е перфектна маса, да тече долу, ако нещо. Дали цакваме по кръкът. Ако нещо се мърсиме да тече долу. Да. И тук има глави, 35 глави на зомби, малко така красиво е, според мен. Перфектно. Зомбите, които гледат. Гравел ли? Да. Тайата за снимане. Кабал стана. И нека направим миксер. Това миксер какво го правя сега? Какво ще стане? Миксера фръгаш малко плодове, вътре и става Добре, не моля го сложа някъде. Не може, не. Той е за рецептата, е, брат. Виж 100% стана, като направи джуисера. Трябва още две неща да направиш и ще се мине квеста. Чакай, ябълка има ли? Искам да пробвам нещо. Аз имам 4 протокола. Какво искаш да пробваш? Искам да пробвам дали ще ми го вземе. И това е Димата шейкъра. Направих шейк. Шейкче. Да. Дай ти ябълки и да видя направя. Shake it, girl! Шейк. Какво направи? Дай да пина. Шало? Дай ябълки. Нямам ябълки. Оранж, ще свърши ли работа? Протокол ли, я знам. Дай да пина. Не мога ми пиниш. Дай да пина. Как пи пред нас гада? Изпи го гада. Човек, Чакай, не може да вземем от квеста с зомбитата, бе. отказвам се. От квеста с зомбитата. Вземете си го. Това е алчин, това е алчин човек. Алчин шеф. Пред лицето ти да изпи. Как? Да го свалим то от вас. Тук има 8 ябълки, бе, сега ще ми направя. Ще правиш ме. Ще правиш ме. Айде, Направи ли тавата? кой го взе това? Пак го гепи, да е. Набе. Джипчета. Дай ми сега на това. Чай само да видя в низ. Може би в тази чанта? Ще убия с брокол. Направи ли това, паничката? Не, бе.
Еми, направи я. И че по едно пълни. Тя се прави от стъкло. Крафтинг таблет. Ей, Първата ни рецепта, шейк. Добре. Шейка е за хора без зъби. Ами той аз нямам зъби, така как се гледам. Да. Какво правя сега с тази тенджера? Еми, още трябва да направиш другото и квестите ще са мини. Не бе, какви неща мога да правя? Не знам какво му да прави. Сега ще видим втория квест, какво ще ни даде. Втория квест май трябва да направим някаква ножовка, да. И дъска за рязане. Майче. Чеке. Така как гледам. Супер. Да, стър. Като на CS, бъхопа. Взимайте си торбите и да му даваме, да. Той даже всичко вземе, бас якото. О, аз без искал съм минал и следващия квест. Така ли? Да, трябва е да направя той ябълков. Къде бе? Apple Juice. Мен не ми е минат никак. На мен не ми Как бе? Дайте на втората страница бе. Дай. Как? Не. То няма такъв квест бе, брачи. Има на същия квест. Кулинарич, На от лявата страница. Ето, да бе, ясно. Дай турбата. Някой ми е дал турба. Ще го пия. аз. Това е един квест бе, човек. Да, ама то е допълнително. Ага. Дай ми пеперуда. Дали може да лети? Не пробвай. Не. Не пробвай. Тук нещо. Защото ще пробвам дали мога да летиш ти. Мога ли? Не знам. Не моля че са. Трябва да дори за туалетната. Абе. Айде. Оле, майко. Айде, аз се напълних. Ето има чест, ето остави, да видим какво се взел. Някакви сте. What the fuck? Остави да видим какво се взел. What the fuck? И аз искам. Тук това ще е това. Луминат. Ето, той се води май умина. Кой Не, защо? Илумината ми. Пуснах си илумината. Това беше всичко от пилето за този епизод. Ето го! Ама ти ни фръкна ли надолу? Паднаха илумината. Не бе, ето как го сте да видим какво се взема така. Да, те половината паднаха. О, това е яко. Казно ли? Е така, виж какво е яко. Не бе, стига. Е така, като мен, това е брат ми. Остай го брат ми, бе. Бе, приличаме. Остай, брат ми. Виж, приличаме ли? Бати грозния. Брат. Чакай бе. Модерен. Дай ни и ти да видим кой ще го направи. Това като перална, чакай, тук нямаш ли едно кръго? Давай ти да Не виж ли като пералния се върти? Цъкайте. Задръж, после зясо копче. Дайте и тръмата да го завърти. Ще гръмни човек. Ще прегря. Опа, взривих се в ми в цената се ударих. Дай да си вземе това, бе. Върти, дай ти по крипъра. Върти ти по крипъра, бе. Ще се взриви? Отива. Взривя се. Ме побърках ти блок. Човек. Айде. Ай, стига толкова. Остайте ги намерят, Дай човек. да си ги взема. Дай върти, дай. Ще гръмня, бе. Ай, оставите ги така. Не, стената няма да запущи. Ай, ги това. Добре, Да видим сега Това следващата. домати ли са тук? Следващия Трябва да направим дъска за рязане. Това всички турби ли отворя? Да. Трябва значи дъска за рязане. Тя се прави лесно. Че взима едно метало. Я някой да бере съчки. Съчки? Ами, Взеха да свършват. за кое ти трябва съчки? Да имаме, защото останаха само 50. Ще наберем безпокойно, всички ще наберем. Да има. Ще наберем всички. Става дъска за рязане всяко. Але. Малко... Малко печката спечи.
Малко се получи провал. Ама са... Няма да спрем. Не, пръщам се възможно най-бързо. Чакаме те, пиле. Чакайте, ама. Той аз излетях и Герала ме садна. Е, тук да сказа рязан направих. Не знам какво са прави, нали? Виж бе, Дани, къде си? Тук съм видял. Какво мога правя тук? Ами мога да режеш, мен мога да ме нарежеш след като мря. Реже. Режеш, как беше? Булките. На те беше. Ти ги разбираш, аз не ги знам, тези песни. Аз ги знам. Много ги режеш за това. Корме ги, морме ги. Режеш булките. Пълниш джуките. А? Направих тиган, този тиган, моля го сла някъде. Дай го на мен, аз знам как се използва. Няма тъби. Теб тигани повече ни даваме. Моля се. Няма право получи така. След това дъбъл кил. Вечна е стара. Стига яде, бе. А? Не мога да живея иначе. Ако нямам. Пак химика. Ям тук на боля тук. Аре, влизаш ли? Чакай, той още не му е фолдинг скрина даже. Компютъра ми е на такова. На надспин ми е компютъра е още зарежда. Ясно. Виждате ли, мен като ма няма и всичко млъква просто. Не мъкна, защото ти ядеш. Пилето велик, президент. Загладен президент. Аз като съм президент, няма съм гладен. Бе. Аз ще ям на вашия гръб. Сенди се обясня. Бах ти ладен. Чай, че сега всички ще ме чуят и няма изберат. Значи аз спасите Господ Исус Христос. Ей, копирайт. Не. Не. Копирайт има, Волен Чидеров ще се поиска. Ще си иска парите. Ще иска правата. Мина ли квест? Какво е? Чай минавам. Колко часа ще ми стои на лоудинга? 2 гигабайта рам. Not responded ме даде. Защо не го респондваш? С 1 гигабайт рам кода. И то китайска. Ако искате повече да не ме изхвърля, ще има под видеото линк за донейт. Трябва към 2-3 хиляди. Ама трябва да си разделим поравно парите, те че. Тогава към 6-7 ме трябва. Там поравно. Да мога да си взема нова печка, защото тази че не издържа, тя ме изхвърля през дъването. Тя само да топлим. За топлението да, бучи като камион. Те взех наградата, чайцък на сърцето. Сега какво да правим, пи? Ще чакаме ли да отваряме турбата или ще ми дадеш твоята по-късно? Едвам, ето почти само тук съм. Ей, къде май? Не вземе с наградата. Чакай, още ми лоудинг ми пише, чакай. Че ще бия ще бия с брокулките. Not responding. Сериозно ли? Не бе. Че сега ти not responda тя. Сериозно? Да бе, сериозно е, на лоудинг ме заби тук. Фреш милк. Как се прави това фреш милк? Взимаш едно мляко, което не е фреш, и го правиш фреш. Да, by the way, така се прави. Милк бъкет ти дава 4 милка. Бъгнах се между двете. Стой там. Бе, Да, не бъгнат между... човек постане ма мърда му. Да, не бъгнат между глави. И някой ходи ли при зомбитата да Аз убира? коех преди малко, взех 50. Той затова сървъра може да ти лагам, че. Като нищо. Дай чантата. Аз ти дадах. Ще ти я дам, чакай. 9% на готвенето ли? Много бързо го минахме то. Да, бе, майне. Родени готвачи. Сега трябва обаче да изчакаме или да оголемим полянката, она е там. Ако искате, почнете да оголемявате нещо. Да оголемяваме полянката ли? Че да се спални нещо. Ще оголемим спокойно, дай сега да готвим. Аз мога да го За да минем квеста трябва да... Трябва крава. Крава. Добре.
Тогава ще го големяваме. Аз тук се бях оставил някъде штаки 26 дъртето го. От Еми, миналия. това цялото, ако стане в трева, дали ще се спавам нещо? Или трябваше това? Иде, стави ми всички видове дърва. Не че нещо, ама... Ех, Само погледни в честа. долния? Горния, да, долния. Колко награда ми даде. Ей, хе. Това е яко. Това е яко, да. Наистина. А другите турби? Айде! Какво? Виж. То няма ми стигне мястото пак, чакай. Я. А, Това слушай, са стъкла ли, бе? да, Да, яко. чакай, виж. Още толкова ми даде. Оле, майко. Ето как ги служи, бе, виж. Ето как. В този чест е мое място. Оле, бе. Далчи. Спагети, аз ще ги вземам тия спагети. Голден круг ми даде. Няма да хапвам спагети, защото съм едно глад само. И така вече приличаш на цар, наистина. Даде ми голден круг. Как е така ли? И вече се щупи. Не бе, Е така ли приличам на царе? Не ти, бе. не бе, аз с голден круга. Ти си крушал. Аз не приличам ли на цар те? И Ти Какво съм спиле. там. Ко съм аз? Титан! Титан не е лошо да бъдеш, какво? Кой е правил фреш латър, това? Не знам. Фреш латър ти спотя фрешове, дята. Трябва дай да оголемяваме, де, какво седим на едно място като идиоти. Приятно големя. Гледаме тебе и се учим. Сад надушвам тук. Той плаче. Ти ли плачеш, бе? Мами, не. да. Защото Чакай, не мен... стъпай назад, не стъпай! О, Може ли аз да стъпя? Режеш булките. Трябва да си ресна компа, че не съм го рескал от месеци. Ами, добре, кажи го така, хубаво да знаят всички, че трябва да си тесниш комп. той пък ми заходи до туалетна. Защото много лагвам, не знам. Спича ми, прямо. Еми, добре, тогава ще един линк слагаме под видеото за втори донейт. Да, бе, че как. Тия хората са мили, ще донейт. Някой, да, бе. Ако донетна ти 50 стинки, паш са, ще ме доволня, ама... Той аз с Губим 50 стинки рам ще скупя. С още 50 видеокарта. С още 50 цял комп. Да. Се върна в 1563 година и се купя за 50 стинки компютър. Не знам дали ще им върша работа. Аре да оголим ли, да, ще чупим стената. Ами Аз нямам братва за това. Значи, този епизод ще ви е много интересен да знаете, ще го големяваме 3 часа. Пил само не дей ходи назад или да, който е от някой от вас двамата. Ти не знаеш ли кой съм аз, бе? Зато видяхме. Извиняй, кой биш ти? Един непознат. Добре, аз станах без дърт. Летящия Джо. Летящия холандец. Аз имам един стакмени. Айде, отивам при зомбита да изпича. Какво да печеш? Компютъра ми се изпича. Там сложа една филейка. Да вземе топлината. Не само една, ако питаш мен. Аз така правя, че препичам с хляба. Слагам Така го са на, една година мога спеше. слагам го на процесора или видеокартата и... Да, спестявам за ток, то ми се загрява тук до 90 градуса, почва да се топи. До 50 лева на месец спестяваме. Почва чипа да се топи. Слагам хляба и тръгва. Червеня. Спойката се откача. Ако пушиш, ще да си взимаш огънче от компютъра. Спойката се стопява някой път. Някакви ерори стават в компютъра. Премигва. Направо, целият толкова спира, ако питаш мен, заради компютъра. То аз нямам толкова. Той на въглища. Оля майко, Хвърля въглища на компютъра. хапнах спагети и ми напълни 6 ядене. Да, спагетите са... Чакай, защо си ми гърбил? Ага, ти как ме гърби шейка? Не. Ревенч. Оле. Какво видя?
Отде имах такова спагети, так му викам, де съм спагети в крема на пилето. Няма, искам си ги. Да, обръщай се. Чак. Обръщай се. Дома... Такова, ягоди ли сраве? Домати. Ягоди. Само това можех да върна, нищо повече. Ягоди се. Няма повече дърта, ало. Ами това е добре, това е добре. Това е добре. Чакай, ще. Не, това е добре според мен. Кое? То по-нататък може и да ни я позвам тази полянка. Да бе, ма за сега. Може да я Цвят. направим на ферма. А достатъчно ли е тази широчина? Пятър. Ето по полянка да има право. Бля, Ами, пиянка, полянка. Ние сме много модерни, бе. Там гора, тук полянка. Да, А, това къй с тия големи кръгли, зелени, жълти, оранжеви топки, деца там. ти си портокали, бе. Те Мой много големи, бе, човек. Лоши. Оля, майко, кой е твой, бе? геймел. Кой е това, бе, човек? Ти са гемел портокали. Аз си големите портокали, те. Това по 5 кила едната. Къй с тия буци, бе? Аз така се загубя из гората. Това е моята гора, произведение на пилет. Значи ще трябва да следвам Ето, следва и светлината. в тунела. А, Мен са ми казвали да не следвам светлина в тунеле. що? Не знам. Ще се преродиш, бе? Следвай. Реборн. Да го заграждам ли това? Да. Да, бе, трябва. Ма няма да всички. Аз имам съчки. Всички набирам. Всички събирам. Пречки набирам. Сирени ли ще трябва да правим? Кай сирена, момче? За кое става сиренци? Ако са подпали нещо до сирена, да е. Аз чух сирени, бе. Ти ко казва? Сирени ли казва? Сирене! Съжалявам, моя грешка, аз чух сирени. Извинявайте, ма малко съм и глух. Още един линк слагам. За сухов апарат. Нужно ми е. Нужно ми е. Повярвай. Ако може и още един линк за очила да сложиш, защото и не довиждам вече. Трябва ти нови. Много да. Беше болен. Доста лъко чистил в очите. Болен съм от свински грип Пелешки, бе. и луда крава също така. Кафето... Каква е тази болест луда крава, бе? Не си ли имал луда крава? Това луда крава, бе. Превръщаш се в крава и полудяваш. Не знаеш ли? Не. Аз миналия ден се превърнах в крава и цял ден ма дояха. Изкараха 300 литра мляко за един ден, човек. Спага. После искаха пак да се разболея, защото съм много доходоносен. Аз не исках, човек. Вимето ти се зачереви от мене. Горе-долу сложиха им, човек, тя маркучи цял ден тока. И вика, армада, яш да идва още мляко. Добре, остайте ма, човек. Ще ми са тако от боските, бе. Ще ми се скъсат боските. Това да не ти е тука мандра, човек. Зима. Няма край. Аз си лудата работа. Днеска са миналия ден, вчера се излекох. Иска съм почивка. Само почивка, да. Много е трудно да си болен от луда края. Ти не мисля, че е така. Не е детска играчка. Докъде стигнахме, че се отплесна? Аз си правя някакви неща, че да направя оцет. Оле, ще умра. Оцет ли? Да, бе. Какъв оцет, бе, братче? Ай ми дай глас ботъл. What? Глас ботъл ли, бе? Оле, умрах. Що умря, бе? Ало? Половин бутче съм пък. Дай му яш ротън флеш, дай. Ето така. Джърките има. Ама аз тък му издах ротен флеш и ча да умра. Има такова, бе. Има бонмил, е тук съм сложил до семената. Взимаш бонмил и почваш там на броколките. Такова? Чай да видя само този цветко мога го правя. Аз не виждам да има оцет в квеста. Не бе, аз правя просто някакви неща. Минавай толкова бе, брат. Виж как се прави. Видях, не може нещо друго, освен това мляко. Да те
Искам мляко. Чакай, не ми се разболяват много. Шенци с вода. Добре, значи не трябва крава. Добре, де тази пуста крава, кога се спавна? Не знам. Сега! Ма никъде. То трябва да се отдалечим да наводним чънка. Хубаво де, айде да се махнем. Айде, къде трябва да идем? Не знам колко се може по-далеч. На покрива на нас. Тук е доста далеч. Да идем нагоре на стилетната чиния. Айде, там е по-далеч. Да се молим да спални крави. Крава. Ето тук ще гледаме. Крава. Айде. Ай се молим към слънцето, към слънцето. Не, там към луната. Погни ме! Падна, човек. Мале. И здравейте, печката ми изпече. Как така ти изпече, брат? Извинявам се за първата част, че може малко да е гадна. Махлипа с багяса, ръмта ми са напълни. Препекахме с филейки, наядахме се и сега няма да продължим с този клип, защото не знаем какво да правим. То колко дълъг беше другия клип? 30 минути? Не знам колко беше, ама 3 дена и ние се забрахме, че какво ще правим и това ще е. Ние се саднахме. Това е поредицата. Докато с такова не се спална кокошка и крава. Докато нямаше. Така ли? Да. Къде са? У мен е Ghost Golden Lasso. Мен още първите епизоди ми се падна Golden Lasso. И... Ето тук, направихме и полянка. Ето тук кокошка. Пилския. Пусни и кравичка. Остай да умира, Вижте Ендермен крава. Бах израда. Това мисля, да. А само мислиш ли? Да. Виж кой яко ми е. Ти ще чуят историята за. Кое? Аз като съм бил крав. Чакай, ти не си ли пиле? Не. Гледай сега пилето как ще излети, гледаш ли? Не, върни се какво ще. Тралалалала. Оле. Какво да не си помислих ти, че не си пада? Не, Не, бе. мислех си, че ти Его пилски, Другия пилето е фалшиво, той е Луиджи. То се фалшив, той е де броколи. Марут. Изкъпи го малко. Виж колко е щастлив. Чай, че малко го демиджнах, сега взема го убия и... Я го става тук да пастрева. Трябва в другия епизод сега да направим място да спалним сквид. Такова, басейнче. Кой ще спалня? Са къпете. Да изкъпим пилето. Ми за квеста аз спалням сквид. Виж какво пише. Ага. Добре. Там правим някакви ферми. И мисля, това да е от епизода. Чао. Само чао ли ще кажеш? Какво да кажа? Колко? Следващия път. Нали ставаш фармацевт? Това ще го пропусна, няма да... Айде, то си изплю мозъка. Чакай. Ко? Не, шало! Взели го поне. Защо? Не фърляй мозъците. Линк за донейт в описанието, защото тя на пилето му трябва мозък. Вижте как събира мозъци. Добре, стига толкова. Спирай. И ауди чао в него. Чао. Да, ни кажи чао. Чао. Рамбо кажи чао. Чао, де!